Здравейте, приятели! Тази сутрин ще ви покажем една наша рутинна сряда. Ще бъдете съпричастни с нас през целия ден. Ако искате да останете, погледнете до край видеото. Тази сутрин беше толкова обичайна. Събудихме се доста рано всички, както аз, така и децата. Тук проверявам моите деца. Както ви проверявам дъщеря си, за което тя се отвила. Аз се опитах да я завия, но тя след това, за жал, се е събудила. И след това отивам да проверя дали все още моят съпруг или още е у нас или е тръгнал за работа. Но още е тук, за което се зарадвах. Отидох да го прегърна, за което се радвам да го видя всяка сутрин преди работа. След това идва частта да преобличам Матей. Сменяне на памперса, сваляне на пижамката, обличане на нормални дрежки. Както знаете, децата са доста енергични и не стоят на едно място. Така че е борба всяко едно нещо с децата. Сменяне на памперса, дори при обличането. Тук идва ред за моята рутина. Измиване на лице, преобличане и куп други неща. Всяка една рутина е доста специална, защото включват и децата. Ежедневни мазила, като хидратиращ крем, слънцезащита, сресване на коса. Тук отваряме прозореца за да поветре, взимаме дрежки. Тук моят съпруг ми приготви кафе, за което страшно му благодаря. И тук изпращаме тати за работа. Има целувка за Матей, за мама и за Христина. Тук дойде частта, за да изпратим тати на работа, но Матей искаше да ходи заедно с него. Но за жалост не може. Обичам да пия кафе и да прекарвам време с Господа. Тук започвам да се моля и да благодаря за всичко, което Бог приготвя и прави в живота ни, заедно с децата ми, за което съм благодарна на Бог за всичко. Закуска и за двамата, приготвяне и започваме да оправим и Христина. Преобличане от пижамка в нормални дрехи и мама почна да се развихри. След това започва моята рутина. Започване на подреждане, чистене, сменяне на чершафи и куп други неща. Бебешкото легло на Матей. И това е, което всяка майка преминава всеки ден. Знам, че всяка една мама преминава през подреждане и чистене и куп други неща. Някои хора казват малки деца, малки грижи, големи деца, големи грижи, и това наистина е така. Подреждането на стаята на дъщеря ми отнема доста енергия. След това идва другото помещение, моят любим хол, с което обичам да бъде чисто подредено, но за жалост от децата не може да бъде доста чисто. За много кратко време може да се наслади човек на чистотата, когато имате малки деца. Както знаете, мами, всяка една майка преминава през това. Подреждането, чистенето не свършва, но трябва да се наслаждаваме и да се радваме на всичко, защото децата ни няма да бъдат все малки. Ще пораснат и ще дойде време, което да се насладим на чистотата, на уютния дом, да не подреждаме толкова много. Затова, че трябва да се радваме на всеки един момент. Измиване на съдове, подреждане на кухня и куп други неща, задължения, които всяка една майка прави и се блъска всеки ден, за което трябва да благодарим за всичко. Малки детайли за хола, взимане на прахта, подреждане,
За жалост, не може да остане толкова чисто от моят Матей. Сгъване на пране. Както виждате, имам си и друг асистент, моята дъщеря си е вкъщи. Днеска е сряда. Дойде време и за малко пазаруване, малко шопинг. Отидохме малко на разходка с моята приятелка Теди. Разглеждахме неща, които обичат майките и т.е. жените. След това отидохме на магазин за малко покупки и след това бързаме да се прибираме от дома, където тата ни чака, за да вечеряме заедно. Обичаме да се разхождаме с децата. Радваме се, че се прибираме от дома. След това подреждане на масата. Слагаме да вечеряме. Всички заедно обичаме да вечеряме, да прекарваме време, да си говорим, да се молим. Най-доброто уютно място е, когато всички заедно са около трапезата и вечеря. Дойде време и за лека нощ за децата. Матей поиска да спи до сестра си. Тук се опитвам да им разкажа приказка и това беше най-сладката част от деня, за което толкова страшно много благодаря на Бог за всеки един ден. И ако ви е харесало това видео, приятели, може да се абонирате за канала ми и да харесате видеото, за да продължим напред. Благодаря!